Здравейте, приятели! Аз съм Емко и добре дошли в моя YouTube канал. Днешното видео, разходката ни и старата част на Прага продължава. Първо ще се качим на малко круизче, горе-долу около 45 минути продължава, откъдето ще може да се полюбуваме на града от реката. Но преди да започнем това видео, може да се абонирате за канала ми с камбанката, за да не пропуснете нито едно видео, да ми последвате в социалните мрежи Facebook, Instagram и TikTok. Това видео достига до вас благодарение на моите партньори Get Your Guide. Това е най-голямата резервационна платформа в света. Оттам може да се резервирате различни турове, входове за забележителности, трансфери и какво ли още не. Ще оставя линк долу под описанието, откъдето може да разгледате. Круизът по река Вълта в Прага е едно от тези преживявания, които наистина те карат да усетиш магията на града. В рамките на 45 минути се откриват забележителни гледки от стария град с неговите средновековни сгради до внушителния Пражки замък, който доминира над хълмовете. Бавното плаване по реката позволява да видим тези иконични места от различен ъгъл, сякаш Прага се разкрива с ново лице. Разказите за историята на града оживяват по време на пътуването, легенди за основаването на града, царствата, които са преминали през него и значимостта на реката за живота на Прага през вековете. Вълтава не е просто воден път, тя е свидетел на промените и величието на този удивителен град. Всеки завой разкрива нови гледки и лесно да си представите как преди векове търговци и пътешественици са плавали по тези води. Бих казал, че това малко круизче беше доста приятно. Навлязохме също така в два от каналите, които се намират покрай Чарловият мост. За днес съм ви подготвил още много интересни неща. В момента се отправяме към музея на бирата, защото няма как да си в Прага, държавата на пивото, и да не посетиш подобно място. Както знаете, без подаръци не може. Влязох в малко магазинче, където да взема няколко магнитчета. И погледнете, взех един такъв голям магнит и както и такива по-малки. Малките са по 2 евро, големия е 4, даже вижте как се върти. Това е астрономическият часовник, който не е гледал първото ми видео, може да го види, там говоря за него. След кратко вървене, близост до централния площад се намира и биреният музей. Билети за него може да се вземете от моите партньори Get Your Guide долу от линка, където ви казах. Вътре ще имаме възможността да опитаме 3 различни бири. Също така ще можем да бутилираме бира и както да разберем малко повече за чешкият пилснер. Веднага, щом влезем, получихме и първата бира. Това е някакъв светъл лагер, 4,2%, местен точно за Прага. Така че да го опитаме. На здраве, приятели! Горчив е. Аз по принцип по-си падам по пилснера, а не по лагера, но естествено ще замине, нали? Няма да остане. Така че имаме още 2 бири да пробваме, да бутилираме и да се разходим из музея, да научим малко повече за бирата. Биреният музей в Прага е идеалното място за всички любители на бирата, които искат да научат повече за чешката бирена култура. Разположен в сърцето на стария град,
музеят предлага интерактивен поглед върху историята на пивоварството в Чехия, като ви връща назад във времето, за да видите как се е развивало производството на бира от древността до наши дни. Погледнете, тук има различни малцове. Този примерно е карамелен, тук има пале, тук има чешки, мюншенски, виенски и какви ли още не. Тук даже има и пушен. Доста интересно място за посещение. Музеят е разположен в сграда от 13 век, което създава уникална атмосфера, допълвайки преживяването с историческа автентичност. Тук може да разгледате стари бирени инструменти, документи и етикети, както и да се запознаете с различни процеси и традиции при варенето на бирата. Посетителите могат да опитат няколко различни вида чешка бира и дори да си създадат собствен етикет, който да поставят на бутилка, която да вземат като сувенир. Това е не просто музей, а истинско преживяване, което обединява историята на бирата и културата ни в дегустацията в уютна и интерактивна среда. Ето ги и следващите ни две бири, които да пробваме. Тази е полутъмна се води, погледнете. Е тук на светлина някак си по-близко, тук няма светлина, много мазето де. Тази е с мед, бира с мед, интересно звучи. На здраве! Странна е за тъмна бира, нали, тя е полутъмна, но не ми допадна определено тази. Третата бира, която е последната за опитване, е с боровинка. Аз обожавам боровинки, да видим дали ще бъде хубава. Тя също е полутъмна. Оле, хора, тази с боровинките е уникална. Много ми хареса. Така, както видяхте вече, направихме си биричка. Знам, че в момента е без етикет, но има де. Ето е тук е. Погледнете го. Етикета не мога да го сложа още, защото самата бутилка е леко влажна от студеното. Така че след около час жената каза, че мога да го сложа и готово. Имаме си вече брандирана бира на Emco Travel от Чехия. Следващата ни спирка е катедралата Свети Николай. Предния път не успях да я посетя, но поне сега намерих време и за нея. Катедралата Свети Николай в Прага е една от най-забележителните барокови църкви в града, разположена в квартала Мала Страна. Построен е през 18 век и е известна със своя внушителен купол и прекрасни фрески. В нея се намира известният орган, на който е свирил Моцарт през 1787 година. Катедралата Свети Николай е популярна сред туристите и музикалните любители, като често се организират концерти на класически музики, които използват уникалната акустика на сградата. В това студено октомврийско време реших да се сгрея с чаша червено вино, защото наистина само 9 градуса, макар че е началото на октомври. На здраве, приятели! Хубаво, леко италианско червено вино. Откакто съм в Прага, за първ път сядам на заведение, което се намира на централния площад и няма да повторя. Цените тук са брадва. 12 евро е чашата вино, а иначе по другите, където са тук и с малките улички, там поне ще бъде най-малко двойна цена надолу. И другото, което е тук, гледайте, хората директно си написаха бакшиша на ръка и въобще ни питаха може ли, не може ли, искаш или не искаш.
Така че да го имате предвид в Прага, когато сте, е хубаво да отсядате в малките заведения, където са и с мъничките улички. Няма как да съм в Прага и да пропусна галерията на Банкси. Много хора може и да не знаете кой е той, но след малко ще ви кажа. Банкси има няколко изложби тази година из Европа. Едната е тук, втората е в Талин. Аз там не успях, за голямо съжаление, да отида. Но когато разбрах, че тук има, си казах, задължително трябва да го посетя това място. Банкси е един от най-загадъчните и влиятелни фигури в съвременното изкуство. Той е британски уличен художник и активист, известен със своите графити, които съчетават социални коментари и остра сатира. Въпреки огромната му популярност, самоличността му става неразкрита, което само засилва мистиката около него. Неговите творби често се появяват внезапно по улиците на различни градове по света, от Лондон до Палестина. Банкси използва стени, мостове и обществени сгради като платна за своето изкуство, което обикновено носи силни социални послания. Той критикува консуматорството, войната, социалната несправедливост и властовите структури, като всичко това е поднесено с тънък хумор и остроумие. Една от най-известните му творби е Момичето с балона, изображение на малко момиче, което пуска червен балон с формата на сърце. Това изображение се е превърнало в икона на съвременното изкуство. В Европа в момента има няколко изложби на Банкси, които могат да бъдат посетени. Една от тях е тази в Прага, а другите са в Талин, Париж и Амстердам. И последната ни спирка за този влог е в един ресторант, но той не е какъв да е. Това е влаковият ресторант. Там храната пристига на влакчета, няма сервитьори, предполагам, че ще бъде нещо интересно. Хайде да видим изобщо дали има места, защото не съм правил никаква резервация. Така, значи бургерите пристигнаха преди бирата. Нямам си на идея защо, но явно е така. Надявам се да са нашите, да не съм взел на някой друг. Това не е мой бургер със сигурност, дано поне този да е. Ето ми го бургера. Тук основно се предлагат бургери, погледнете ги. С картофки, кетчуп и да, много са големи самите бургери. Направо накрая ще кажа дали е било вкусно. Преживяването в този ресторант, така да го кажа, беше доста интересно. Даже не съм предполагал никога, че може да има подобно тип заведение. Бургерите, единия, който беше мой, беше перфектен, 10 точки, другия бургер, месото беше ужасно. Но не може всичко да бъде хубаво, поне мой беше хубав. Бирата тук беше някаква тяхна, предполагам някаква крафт бира ще бъде. Тя беше така една идея по-горчива, но беше окей. Цената от 2 бургера и 2 бири за 49 евро, мисля си, че е приемлива за такъв тип ресторант. Това беше, приятели, видеото за тази седмица. Надявам се да ви е харесало и ако е така, се абонирайте за канала ми към банката, за да не пропуснете нито едно видео. Как да ме следвате в социалните мрежи Facebook, Instagram и TikTok.